да се наложи малко повече играта. 100? Чекай малко. Майка ли имат? Да. Но просто искам да видим. Какво? Добра ли е? Вижда ли си? И аз това гледам. Ти по какво ще познаеш? Трябва да е доста големичка. Дали е проядана, убита или еди какво си? А, има. Яло е. Ти що не освободиш? Не, не, трябва първо да видим. Искам да видим колко е голема. Що е роеви маточник. И го нагнетох тук и не знам какво ще стане. Дълга с остър гъс. Това показател ли е, че е добра? Абе, показател, разбираш кога е. По принцип хубаво да е голяма, да не е някакъв фъстък. По принцип маточника не беше малък, но все пак... Те. Ама не е кой зна... Тя може би порасва с време. Не, те порасват, ама... Абе, не е кой зна колко голяма. Но, значи, ще оставим още малко тук, докато приготвим другите. Те и тук, и тази другата. Та хубава. Та поне сигурно. В смисъл не мога да ги запазим да не се избият. Uh-huh. Да не са се изчупили вчера. Да. Но ще искаме. Да. И затова си ги служил така. Служил съм ги, за да ги западим, да мога да видим, ако стане да ги приядем, мога ако мине такова майче, какво да направим. Mm-hmm. Като един вид запасни. Абе, она не мога да стои повече, един ден ако приядем на друг и уничава баталище. Ще убият? Да, она си такова миризмата. Имам още един маточник. Ти, я? Кво? Не, видей ми се нещо.
Няма ли много търтево пил? Значи това, това са маточници от там, ама това един мачен. Нещо е сплескан ми се? Да, деформирал се. Що не го изправиш малко? Не, не, не се пита, значи вече го пиши бегал. Но долу се опрял си, но в ламарина. Може би кога съм го вадил. Е така. И сега какво правиме всъщност? Разделяме кошерите. Смисъл. Това е целта на занятието. Чакай тук, че не искаме. Гиле, мати. Вижте, да. Размерите не отговарят. Нещо не ги догодил, ево и. Дай друг тако, ако имаш. Ето. Да, уния може и да стане. Абе, дево и. Майстор. Абе, дуба, дема, майстор. Още се записва. А. Е, значи то ще бъде малко по... А, май летвичката вода е чегъртнена. Аз малко тако, отвор. Не, по такова летвичката. И за това. Това ще бъде така, после ти си го оправя. Тука. Имам и други къде са без. Сега ще ги посъберам като сборни обводки. Като сборни? Да. С маточници са. Тук. Много прашеци има тук. Значи имам. Имам един целият с прашеци. А! Какво? Кена се е щупила. Излюбила ли се? Ага. Само вземеш ония парцел да завиеш на ние. Кой? Е, ония там. Тук а, ония. Тук е хранът наточник. Къде е парцел? Е, го е, е за дикошер, за диона. И той е. Два наточника. Той е да завие, така ли? Или кой?
Е, оня къде е са двете пици? Новия. Да. Виждали са нещо? За сега гледам и нищо не видим. А тук са скупцили нещо. Но ще ги прехвърлям. Повечко търте и вижда. Нема. Ще бъде кога го запечатват нещо. Я звене. Абе, това е, че моите майки още не са така изразени като една стара да я видиш, но по принцип си личат. Са се кипира като зайци. Тузата ухапа ли ма? Не, ние не ухапаме ни една. Ето тук. О, я се чешах. Некво ги е наръфало. Всичките са, това е кух, предполагам. Много пчели, много нещо. Какво му правиш така? Проверявам. Значи има глухи маточници, мисъл, няма нищо, ама са запечатани. Значи няма. Я да пренасам. Бутафорни? Това остане, тъй като не мога да намерим нищо, поне и да ми оправят тия. И пчелите правят бутафорни маточници. Че няма маточници. Няма ли? Не, я не имам толкова готови, разбира. Аха. Ще само ще проверим един
сила. По-далеч копитите една от друга да са, за да не има. Това да ги завивам ли? И така. Не съм забелязал. Сега има да заслагам пити на някой. Кои? Те на това мислим, че беше. Да дослагваш пити? Да, че не ги слезих. Аз я мамата е бал с тия. Има една пита да му я сложим надоле. А това съм си го приготвил пиво с цел като ми дойде по вод, да я направя книга и съм готов. Че можеш и да сложиш тази пита, я като подигна, да не е. Чакай, стой. Да я сложиш тук на пия. Къде да я сложим? Чекай, само ли. Отглед, е тук между тия, не е на друга. Да, да. Давай, сложи. Дай от уния вътре, къде? Не може. Ама те за сега и да ходим тези. Ага. Да, те сега ще ги почистят. Оня завод Горни Лом работи ли още? Там за... Сандъци? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Трябва да са 9, май. 10. Според някой. Трябва да са нечетен брой. Не, 9 ако сакаш да ти отдебелят това. За восък? Да, за восък. И майката да не снася горе. Ага. Защо няма да снася? Те са 9. Защо отдебеляват? Ага. И она не може да си сложи газа. Сега от това имаш или не? Имаш ли никакъв да ви сега да ви и това мата. И не съм ги допълвал. Чакай, да, той да ви. А не имаш не представя колко е лошо то. Да не си сложил рамка. Направо ти е бедна фантазията. Що? Що? Става така, че... задръстват. Не. Съм ги слушил. Я само метен е по хризал. Дай. Само го метни.
под един квартал. На всеки кошер съм сложил пилото най-отгоре. Да ми е лесно за отводките, ако па не станат отводките, оно че се изчупи и че засили кошера, да сме погледа. Да. Те, това е. А и що да не станат отводките? В смисъл, чакам майки. Ако не стане... Ако има маточници... Да бе, сега я разчитам на тия там 5-6 маточника, къде ги имам. Да. Тук ще видим. Така. Това беше от Тони. Чек, че ги изобръкам. Това го взех. Друг кошер, не беше от това. Така? Да, да, да. Това е това, че няма се ахвай от това. Такова тук. А, на това слагах. Окей, не по-много съм го наредил. Нищо. Що па чето? Шо е? Може да е силен? Да и силен, силен, силен. Бе, не знаеш какво съм с такова, той е много. Силен. Един корпус ще трябва да го махнем сега. Чекаме, ще го помислим. Там имам... Да, я приготвим тия готовите за отводки, по после ще ги вием от пъти боли. Иначе нещо се обръкваме. Една, две. Значи те от тук тази година ще вземам. Само ония първия трябва да имам матъчници, има, има, нема, нема, нема. Трябва да го разпърчи точно на малко. Само го прибрал ония ден. Те са нови? Да. Ония твой малки ги е правил. Племенник. Кое? Тие пити. Нали имаше видео как прави пит? О, не, не, само снимка. А, снимка, да. Остава тук на нашата къща. Май не има пили. Не, тази съм го служил празна пита. А, празна. Имаше. Значи пак пчела има у него. Окей, они се едно са опукали на да. Изяли са? Значи трябва да му сложи мето. Сигурно са го изнесли. Други. Не, чупи се пчелата, има консумация на мед. А, нямаш ли некоя смет? Че е намерено? Искаш да я мислях, че на това има маточници, не какво правих, що правих. И моите не имат така. Ама сигурно имаше майка, нещо такова.
Сигурно е имало нещо майка или този сорт. И мата се книги. А, има един. Он проявен. А, затова съм преместил, що има такова. Да. Това не служива на пита пиво за всеки случай да видим. Че при много пчела е много трудно да видиш майка. Не си го видял на време. Да. Е, те не събират ли мед сега? Значи тя даже има мед. Да. Има, бе. Аз мислих, че това да не има, ама имат. Те тази е тежичка, има мед на нея, са нанели. Има, има. Но гледам за маточниците как са имали некоя. Значи... Нема. Само ние къде доядания. И така. Тук има един. Това има само един къде го виждам, ама не знам дали е глух. Е от задната страна. Май глух. Няма нищо в него. А, она е извенала, е, виж? Тук. Да, извенала от тук. Виж капачето. Значи има някаква, ама какво е, що сега да издирим из толкова пчела? Но може да има майка. Еми, па би трябвало. Ма те не са ли имали тия? Той беше готов да рои. Аха. И аз за това. Видех маточниците, видех майката къде я. И те така. А та оригиналната майка къде? Оригиналната майка къде? Оригиналната е там. А, в друг. Да. Това съм е видял и като я видим направо преместил. Mm-hmm. Така сега... Имаме една майка. Къде? Те е онова, ма ни. Две майки имам. Аха. И трябва да ги... Ама има много малко пчела. Не може ли да се вземе от некъде? А, че се вземе? Така. Това трябва да се направим. Така дъното. Ето колко много са се събрали. Защо? Така. Та беше тоя, който ги забърках. И какво ще правиш днес? Абе, тук има майка. Отдоле имам маточници. И... Само че трябва да донесем пики. Защо не е напълно. Направо ще го сложим тук с майка, трябва ми отдолу да ти върви малко. Да.
И кажи за зрителите, какво ще правиш сега? Тука. Отгоре имаме една майка. Случайно е останала в горния корпус над ханемалата решетка. Да. И ми е трудно да я видим. Къде я? Сега ще преместим целия корпус направо там. Чакай да ти помогна с това. Не. Решетката остава долу. И си я вече самостоятелен. А майка? А майката... Така се отнема да съм на хитко, тук не съм. Чай само да завием тук, че стане. Патих става нападение за бръкано. Напада ли? Значи они нямат мед сега и става мазало. Да не стане съкатлък. Не, не е леко и на тък. Така сега да проверим пак. Така. Юни са и на Нели. Медец на тази пита. Гле колко мед имаш, при мен няма никакъв мед. Така и така искам поне да ги погледам малко. Може по... А, ето е. Къде? Виж я. Зеленкото. Тук не е. Там е, там е от миналото година. Да, е она само тръча от тук, от там. Ето е. Е, те! А, виждаш я сега. А, да е. Но е, че майката е добра. А я ти казвам. Леко да не е дадеш, че отстрани. Да. Така. Но що има толкова пити пило? Така. А долу не остана ли без майка? А долу има една, ама она още не е оплодена. Аха. Абе, дали ги е предпазил хана малова трешетка да се изтрепат, не знам. Значи имало две майки един вид. Еми... Откъде знаеш, че не е оплодена? Еми, нема яйца на долния.
Вчера го видеха, ама вече малко късно беше. И даже тук на тая има матосник. Къде? Виж го? А, и да. И е хубав. И даже ще го вземам. Попраша го. Направо в някаква отвор. Ама затворен ли? Матошника затворен? Не, още. Но е хубав. Ой, ако ми не изпрати майките, какво да правим? Че си правим я. Не ми харесва, ама... Значи става бързо с майки, къде че чекаш. Правильно. И ако оставиш то матошник, не могат да руят сигурно. Да, абе майката ще го пригризе при положение кога не има паша и такова ни и го срапва. Ти може би не трябва много време да седиш, то нали като истина и... Ще го приедем сега с пчела, така. Но да прегледам, че преди не исках да го ръчкам много, да не стане съкът лък. Ако има още някакъв хубав матосник, тук няма. Нарапали мед. Уважаеми зрители, не правете това сами вкъщи. Защото е опасно. И тук рапат мед. А оставете това на нас, професионалистите. Имам магазин, че не мога му сложим един магазин да го почиства. Същевременно ще се и подхранва. Ама те, че видим, за сега няма да му сложим магазин. Даже тази пита е по-хубава от другата, ще бъде по-навътре. Виж колко много мед са събрали. Абе, не може да кажем че е много. В сравнение с моите, да. Да, донесох ли ония капак, да ги всеки си един капак. Е там. Абе, я те пак е много метнете, то ония кожа на този пилори. Ти не псувай много. Да, бе. Ти има под 18. Има пчелари под 18. Съм един магазин. Не, там има един. Не, магазин с пич. Аха. Добре. Thank you.
Ана пушалка май газ. А, я отвори капачка. Тук бъдат без края на Манова, защото долу ми е задръсен плодника с прашец. И ако не, поне да мога да почне от нас, даже и горе да е. На една страна съм ги направил и бил мамата. Мама, добре, че са кротки така, мога само да се нападат, ама не нападат за сега. Не, неколко ме нападнах. Зилия ли? През було. Не. Сърдити са. Еми, но като ги бучкаш, те един сутринта фанаме на един приятел, един рояк на едно дърво. И какво стана? Еми, нищо. Кара, но я лакам, дай отдържа на кола, бе. По-много високо. Па с една пита ги лъжаме, мами, но и много не са съгласни. Та свалиме малко, ама не е си като да таковам на много високо. Леко-леко го викаме и режеме, он че пада бавно, няма да го таковаме. И да насем още гуми за уния там. То искаш го спри да донесем уния кожа. Да. И да такова. Виж каква поилка си направил. Вода. Ама нема вода. Не изпуска вода. Що така? А, она пуска малко, бе. А, по-малко. А, това с двете майки. Ага. Но тук трябва да има още една. Три? Не, тук си е една, ама чек един дали че е мерна да я бележим поне. Падна он вас, майка. Нищо. Они са родили вече. Не е лудо да ги тръскаш много, ама. А, пчелата е избегала. Що? Що се избега? Чекай сега да гледаме. Даже мислим да я пуснем едната тук, тъй като май не виждам она. Но може и да се обхожда, да е бъдем на майката. Ще пуснем едната. Тук. Челичките вече обичат. Откъде знаеш, че няма да е ликвидира? Що е с техната миризма, виж, не, ако беше да се умънали. Трябва да видим. Сега като излезе. Колко е голямо. Дали е някакъв свъстъкъл мисторичен. Даже не можех да я видим. Ай, Витек.
не се изчупила, какво е изминало. Още не. Това маничък няма какво да го... Още не се излюптима. Мани го, може път да излюпти. Много мало го е. Нема да стане никакво. По някой път вижда, че... Я ще пусна и тази друга. То някой път на повърхността се вижда малък, а надолу продължава много дълбоко. Към Питър. Та излюпила ли се? О, е лъго. Те майката. Та е едната. Но не, даже не изверва. Смет ли я намаз? Да, ама не... Чакайте сега, че видим какво че е дереджето. Те поне визуално. Видя ли на къде отиде, бе? А, йова, виж? Къде? Много беше, а, да. Тук, да. Смета. Да, виж и... че те не я закачат. Мисля, ако беше много по-различна. Лижат меда. Да. Значи ако не, ще ли бъда злобна работа и да виеш да са опукали. Значи още веднага по самата миризма. Значи добре, няма да се занимаваме. Ще сложим и това, ама... Ако не стане нищо. Значи е баталищите тази, къде е тук. Що не сложиш клетка, може да се излюпи. Абе, нещо не ми вдъхва много доверие. Ако си излюпи, много е малко. Она може да убие. Ами она още преди да си излюпи, че се втоши. Няма да си играеме. Но не имам толкова много, че му при един свет някой ден че лава пиво, де да знам какво. Нямай да досложиш някоя пит. Малко са, те да се поуправим от някъде от тук от там. Ще се сложи. И да мога да имат, че се спазат, че си е бал малко. Така. Сложим тук. Съндък от взривения завод. Така. Чакай, аз ти помогна така. А, ти го дърпаш назад ли? Еми... Не оттам само да попаднеш.